новата програма ЯТО. Ремонти създават затруднения по пътищата за учениците. Крайно намаляване на правата на жените в Афганистан. Как изкуственият интелект влияе на хората? Здравейте, вие сте с новините на ЯТО в 6 часа. Аз съм Ния Славова. Здравейте, аз съм Лъчезар Чохаджиев. Фондация ЯТО представя първата си телевизионна програма. В момента Дан Николов е на място на събитието. Здравей, Дан, можеш ли да ни опишеш обстановката? Здравейте и добре дошли! Докладваме на живо от младежката медийна работилница. Сега ще видим как е работната среда, как са всички и какво правят. Нещо интересно. Какво искате да видите в бъдеще? Нещо интересно. Искате ли да пожелаете нещо на създателите на програмата ЯТО? Дано това, което правите, е интересно. Как беше денят сега? Как беше подкастът? Прекрасно беше. Добре, как ще? Стилачия ден беше не много натоварващ, но светлината ми влизаше в очите, чувствам се добре. Фондация ЯТО в Бокс студио. Сега ще видите сцената зад колисите. Елате. Здравейте! Как се чувствате днес, сега? Много добре. Какво работите сега? В момента работим по лайфстайл предаването. Какво не ви хареса и като цяло може да бъде променено? Всичко ми хареса. Какво мечтаете да станете като пораснете? Режисьора. Разбирам мъченията на режисьора, но все пак искам да бъда режисьор. Чистата, повярвай ми, но си струва. Кой беше най-интересно до сега? Не знам. Коя случка? Какво се случи? Коя случка? Не знам, нямам идея. Лош въпрос, лоши човек зададохте въпроса. Ето я, съблекалнята от другата страна. Сега ще влезем и ще питаме въпроси. Как се чувствате? Пренатоварена. Добре, с кой бихте си сменили работата или позицията в момента? В момента, може би с Савина. Сега, следващото нещо, което ще направя, не го препоръчвам да го правите по принцип, обаче ще дръпнем завесата на тази съблекалня. Аз съм Дан Николов и това беше от нас. Благодарим ти, Дан. А сега как ремонта по пътя затруднява достъпа до градския транспорт за учениците? Съобщено е, че ремонта ще отнеме 8 месеца, като отсечката ще бъде затворена от булевард Александър Стамболийски до Тодор Александров. Главният проблем е забавянето на ремонтната дейност. Ще видим кадри от прогреса на ремонт на булевард Опалченска и как той се отразява по пътя на децата за училище. Здравейте, аз съм Паулина Петрова и днес ще се допитаме до мнението на случайни хора относно ремонта на булевард Опалченска. Тук днес сме с двама ученици, които ползват градския транспорт, за да се придвижват до училище. Савина, ремонтът отразява ли се на твоето придвижване и за колко време стигаш до твоето училище? По принцип, този ремонт не засяга ходенето ми до училище, предвижването ми. Аз ходя с метро, но имам познати приятели, които това ги засяга и трябва да стават рано и не е хубаво. Дан, би ли ни разказал ти за колко време стигаш до училище и отразяват ли се някакви ремонти на твоето предвижване? Да, като цяло българските ремонти отнемат по принцип по година и половина, защото никой не прави нещата правилно. И обходите абсурдно удължават пътя за страшно много хора, вместо да ги измислят по по-правилен начин. Иначе, не знам, по принцип отнема към 20 минути да стигам до училище, вече е половин час, с 10 минути и повече. Много ми се отразява на трафика, основно винаги закъснявам за работа, но честно казано смятам, че е много лоша организацията. А колко смятате, че ще продължи още? Казаха около година, което е абсурдно за трафика в София и за мен наистина е проблем. Проблем ли е за вашата работа, закъсненията или като цяло за ежедневието ви? Закъснявам много малко, но това ми коства стрес, така че успявам да се справя с графика на работа. Но по принцип ми отнема по-рано ставане, повече организация. Димитър, отразява ли се ремонта на ежедневието ви по някакъв начин? Да, малко ми пречи на пътя към работа и ми карам да обикалям, което е от една страна добре, здравословно, а иначе трябва да ставам по-рано. За колко време стигате до работа? Около 40 минути. А преди ремонта? Преди от 25-30 в лош случай.
Ремонтът със сигурност отразява на ежедневието. Както виждаме тук зад нас е затворен пътя, няма тролеи. Това супер много усложнява моето ходене из града. И както виждаме, освен че има ремонт, този ремонт предизвиква и много дупки. Тези дупки се пълнят с вода, пръскат хората и днес със сигурност ми усложниха целият обед, защото трябва да се пазя, за да не се намокря. Сега ще засегнем една доста чувствителна тема, свързана с съдбата на жените в Афганистан. След завръщането на воинствената група талибани, момичета и жени в азиатската държава отново са изправени пред липса на елементарни човешки права. Здравейте, тук сме с дългогодишния журналист Калян Константинов, който ще ни разкаже малко повече за ситуацията в Афганистан. Добре дошли! Благодаря за поканата. Може ли да започнем, като ни върнете във времето, когато жените са могли да посещават училище? Сега, това, което хората си представят дори за онова време, няма общо с това, което е било в България в момента или 90-те, 80-те, 70-те години. Хората често пъти си мислят, че населението на другите държави, от други културни среди си приличат много с българското, но всъщност това не е така. Казвам го, защото това, че жените в Афганистан са посещавали училище, не значи, че тяхното положение е било абсолютно също като в България или че е било много по-добра ситуацията тогава. Така че дори тогава техният напредък в правата им не е бил нещо драстично различно, от което е било по времето на талибаните. Ами, какво се случва с правото на жените до 2001 година, след като талибаните се установяват в Афганистан? Тогава вече, наистина стана много страшно. На практика те губят всякакви права. Защото в шерията или ислямското законодателство, най-радикалното и крайното, всъщност жените по-скоро се третират като обект, а не като човешки същества с права. Има случаи, където се разменят, продават. Те нямат право да сключват законови договори, нямат право да работят, нямат право да ходят на училище. Даже смешен пример, обаче в едно семейство винаги се обръща към мъжа гостени, на който дойде, или дори да е полицията, властите, който иде. Например, ако в къщата са майка, баба, две сестри, всичките над 18 години, обаче има член мъж на семейството, който е над 7 години, властите трябва да се обърнат към 7-годишното момче, а не към жените. А вие споменахте, че може би след 20-30 години тогава правата ще бъдат наистина зачитани, а не само на хартия. Вярвате ли в това? Това ще да се случи, ако американското присъствие там се беше запазило и правителството, което беше подкрепено от щатите, също се беше запазило и извърши политика и образование в тази насока. След връщането на талибаните на власт, даже има един майтап, че Съединените американски щати похарчиха $4 трилиона за 20 години, за да заменят талибаните с талибаните. Всъщност сега, след тази промяна, правата на жените отново биват систематично отнемани, като те вече нямат право отново да ходят в университет, много от тях нямат право в училище да заемат висши държавни длъжности и прочее. И малко по малко това им бива отнемано. Кои според вас са американските грешки довели до талибаните отново да са на власт? Доста са на брой, честно казано, но едни от основните грешки, които трябва да отбележим, са това, че американците не успяха да изкоренят корупцията от талибанското, от афганистанското правителство, което подкрепяха. Не успяха да убедят населението на държавата, че има смисъл да сменят своите ценности, да се опълчат на талибаните и най-вече, че не успяха да вникнат в културата и религията на местността, която се опитваха да управляват. И разбира се, самото американско правителство имаше корупционни проблеми, свързани с обществени поръчки, с договори за строителство, за охрана, военни договори, продажба на оръжия. И това доведе също така много рязкото изтегляне на американци от Афганистан. Те едва ли не от днес за утре казаха: ние спираме подкрепата за афганистанското правителство, изтегляме целия си военен персонал и подкрепа и изведнъж талибаните видяха в това шанс да просто като по-организираната сила на терен да могат да завладеят отново всичко. Иначе те нито имаха военната подготовка достатъчно, нито бройката, нито въоръжението. Кои държави и организации се борят за справедливостта за жените в Афганистан? Много е трудно да се каже. На хартия
целия западен свят. Реално много малко са тези организации. Разбира се, ООН и неговите агенции все още имат присъствие в Афганистан и все още се опитват да влияят по някакъв начин на случващото се там, но това е изключително трудно. Тук искам да отбележа лицемерието на голяма част от западните правителства и западните неправителствени организации, особено тези с феминистка ориентация и борещи се за правата на жените, които като че ли пренебрегват болешките, теговите, проблемите и терора над жените, не само в Афганистан, но и в други мюсюлмански държави, но най-вече в Афганистан, за да обръща внимание на много по-маловажни проблеми в нашите държави и правителства. И причината, според мен, за това, освен един вид лицемерие, но също така и мързеливост. Защото много по-лесно е да правиш забележки и проблеми на хора в едно развито общество, които ще те слушат, които ги е страх от теб, които са ти до вратата. Много по-трудно е да се опълчиш на един истински авторитарен, мракобесен, кървав режим. Благодарим ви за участието, а сега обратно в студиото с една много интересна тема. А сега се прехвърляме към темата за изкуствен интелект. След проучване установихме, че AI улеснява доста от времето на професии, заети с статистики, данни и анализи. Но има ли отрицателна страна ползата от изкуствения интелект? Сега ще разберем от Красен Казаков, който ще се допита до мнението на случайни хора. Благодаря ви, ние, Лъчо. Аз съм Красен Казаков и в момента ще попитам някои хора на НДК какво мислят за изкуствен интелект. Не мисля, че пречи. Звучи интересно, но не трябва да замества основния начин за мислене. Дали е опасно или не бих могла да кажа, тъй като не го използвам, така че нямам особени компетенции по въпроса. Смятам, че всяко нещо, което се развива с нужните мерки и разбиране, е полезно. Един път си направих опит да направя един документ, текстови материал на определена тема и попитах изкуствения интелект какво би ми препоръчал. И да ви кажа право, той ми изпрати една конструкция, която можеше да се ползва и ми помогна. Смятате ли, че трябва да се продължава да се развива или по-скоро да се поспре за момента, понеже има опасност за самите професии на определена група хора? Това нещо никой не може да го спре. Защото има определени групи хора, които са много заинтересовани да се развива изкуствения интелект. Реално не пречи. Смисъл, технологиите са добро нещо, така че предполагам, че е добре за обществото. А вие използвате ли AI във вашия живот? Дали било за преписване, дали си пишете домашното, или просто за помощ? Да. В какви случаи най-често? И често ли го използвате? Примерно като ме се затрудни нещо по-японски и си отварям там нещо да гледам в ChatGPT. Да го спрат. Защото това е малко странно да имаш като се едно робот-приятел. Според вас това пречи ли на креативността на хората? Дали им пречи да мислят? Не. Не. Изкуственият интелект има много ползи в света и ще е много полезно за всички хора да продължава да се развива. Но разбирам това, което казахте и съм съгласен, че трябва да се лимитира в някои аспекти, за да може все пак хората да си задържат работите и света да функционира в полза на хората, а не в полза на роботите. Не пречи на креативността на хората, но защото хората не са задължени. Но тези, които го ползват, лично избират да се лимитират собственото изображение и собствените идеи. И като цяло, особено ползването в училище за важни теми, не мисля, че е много готино. Компаниите, начинът по който го използват много често е доста неетичен. Например, начинът по който се опитват да правят фалшива музика и така нататък с него, или фалшиво изкуство. Има начини, по които реално може да помага. Например, помага много на програмистите, като свършва някоя автоматична работа, която помага да стане по-ефикасна работата им, защото брат ми е програмист и това го знам. Но бих казал, че място на изкуствен интелект повече е в автоматичната работа, отколкото да взима главна роля в креативната дейност. И сега за финал. Една различна и развлекателна история от света. Жабите в Нигерия се превръщат в един от главните източници за храна за повечето хора от държавата.
Филип Пол хваща жабите с голите си ръце, като първо ги примамва с храна на въженце. Това негово занимание обикновено се случва през нощта. След това, като стане време да изгрее слънцето, той ги оставя да се сушат на светлина за около 6 до 7 часа. Той продава един кебаб от 37 малки жаби за $1.50, а пък 24 големи жаби са $4. Понякога ги готви на супа. Той, семейството му, съседите му, повечето хора там смятат, че жабите са деликатес, много са добри, като по-добри от рибата. Обаче това не е известно мнение. Затова много хора не си купуват жаби, като минават оттам. И така Филип продава много малко жаби. Това бяха новините на програма Ято от 6 часа. Аз съм Ния Славова. Аз съм Лъчезар Чоходжиев и благодаря, че бяхте с нас. Лека вечер! Thank you.